Алло, Чичо, тук е Пепо. Да, телефонирам ти от границата. Алло, Чичо, не прекъсвайте, аз се обаждам от Калотино. Да, Чичо, тук е Пепо. А, всичко мина много добре. Отивам за Белград. Да. А пътувам с билета, който ти ми купи за Амстердам. Да. С пакета, който ми каза да оставя на адреса, който ти ми даде. Да повторя ли адреса? Не? Не искаш ли? Защо? Чича, защо кашляш? Да, ти дето ми казваше, че съм глупак. Е, нали ми каза, че само аз мога да мина лесно границата? Прав си. Да, ще ти кажа защо се обаждам. Ало, аман. Ало, не прекъсвайте. Заради 20 кг сода бикарбонат. Ало, Чичо, защо кашляш? 20 кг бикарбонат. О, тези телефони. Чичо, бикарбонат. Б като буркан. И като Иванка. А К като... Не разбираш ли? Ало, Чичо, защо пак кашляш? Слушай какво се случи. Обаждам се от границата. Да, аз съм с един митничар. Да. Ало, Чичо, защо пак кашляш? Къде е бикарбоната ли? А, бъди спокоен. Бикарбоната е в сигурни ръце. При шефа на митницата. Ма, не, няма никакъв риск. Никакъв риск. Защо викам ли? Ами, де да знам. Слушай, не са 20 кг бикарбонат, ами са 20 кг и половина. Трябва да заплатя свръх багаж още цели 2 лева. На чие име да напиша разписката? На твое ли? Ало, Чичо, защо кашляш? Добре, ще платя. А митничарите много ми се смеят. Да, черпиха ме преди малко бира. Чичо, те направиха даже и анализ на бикарбоната. Не е сода бикарбонат, Чичо. Не е сода бикарбонат. Това било пудра захар. Алло?